Здравейте, аз се казвам Виктория Кръстева. Първо искам да благодаря на всички, които днес ни уважиха и ще присъстват на учредяването на политическо движение Българската пролет. Като начало искам да кажа, че в момента се връщаме от президентството. Ние днес протестирахме и не се солидаризираме с исканията, които отправиха много от хората на трибуната, но изразихме своите. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. Днес ще представим основни тези си по ключови въпроси, които вълнуват всички тук в залата, всички, които ни гледат, всички, които са на протестите и всички, които ще продължават да излизат навън. Днес протеста беше рехав, но това по никакъв начин не ни обезкуражава и ние ще продължаваме да изказваме позициите си по ключови въпроси, ще продължаваме да действаме и няма да гледаме безучастно на случващото се в нашата страна. За целта има до днес на учредяването на политическо движение Българската пролет ще изразим и ключовите си тези по въпроси като разкриване на истинските причини за ниските доходи на българите, корупцията по високите етажи на властта. Имаме позиция естествено за Конституцията и относно нейното променяне или запазване в настоящия вид, за провеждането на изборите и още много други щекотливи теми. За да не ставам лаконична и да не отнемам времето на колегите, ще дам думата първо на Хари Хараламбов. Заповядай, Хари. Благодаря. Здравейте. Благодаря ви, че ни удостоихте с присъствието си. Както каза прекрасната ни водеща, аз съм Хари Хараламбов, един от учредителите на политическо движение Българска пролет. Най-напред искам да ви кажа, че ние сме част от протестиращите. Ние сме група протестиращи, без да претендираме да сме изразители на волята на народа, без да претендираме, че сме гражданите, членувано. Ние сме граждани, като всички. Нашето движение, именно поради тази причина, няма изявен лидер или лидери. Ние сме група млади ентусиасти, пълни с енергия, дипломирани. Сред нас няма калинки, нито пък главите ни са пълни с бръмбари. Зад нас обаче стои солиден експертен екип, който за сега няма да афишираме и да обявим поименно, а къде екипа е съставен от хора от бизнеса, от практиката, хора от академичната общност. Ние също наскоро сме завършили студенти и под една или друга форма сме част от тази академична общност. И именно в обсъждане изясняваме своите тези си. На второ място искам да отбележа, че всеки от нас до сега има зад себе си история. Ние сме били до момента с активна гражданска позиция. Много от нас са членове и създатели на младежки, студентски и други неправителствени организации, като на хора с увреждания и други уязвими групи. Много от нас членуват и в партии. Ние не сме против партиите като цяло. Ние сме против тези партии, които под една или друга форма в последните 15-20 години участваха в формирането на различни поименно, но еднакви в действията си парламентарни мнозинства, които извършиха политически действия, може би законосъобразни, но в никакъв случай нецелесъобразни. В никакъв случай целесъобразни. И затова държавата ни в момента е на този хал. Нецелесъобразна и непрофесионална беше приватизацията. Много от действията доведоха до бързо забогатяване на малки групи хора и до бавно, но сигурно обедняване на големи групи хора. Ние сме против облагодетелстването, личното облагодетелстване, против олигархичните кръгове, против роднинските кръгове и против всякакви други кръгове. Ние сме за професионално управление, експертно, интелигентно управление, смисъл за обикновения човек,
за човека от народа, с грижа икономиката ни да се развива като цяло, за да се развива и обикновеният човек, да може да има стабилни доходи и да се чувства сигурен. Ние сме против икономическите монополи, но сме и срещу партийните, политическите монополи. Ние сме срещу това в изборната администрация да участват само единствено парламентарните партии. Защото като участват парламентарните партии в избирателните комисии на всякакво ниво, те просто си остават такива и не допускат никого други го. Гарантират си монопола. Всички монополи водят до липса на конкуренция. От една страна, заради липсата на икономическа конкуренция не падат цените. Заради липсата на политическа конкуренция се обезсмислят идеите. Няма идеи. Всички ни предлагат едно и също, само че с кухи, клиширани фрази, зад които не стои нищо. Ние предлагаме нещо по-различно. Както каза водещата, ние имаме тези си, 30 точки, позиция по икономическия растеж, по конституционните промени. Искам да вметна, че една от основните ни идеи е, че преди да предложим нещо като промени в Конституцията, ние смятаме, че тя трябва да бъде прочетена. Смятаме, че много хора не се е чели, включително и от тия, които са в парламента. Имаме идеи за защита на уязвимите групи, на хората с увреждания, на майките, на децата, на ромите, на други социално изключени групи. Ние се борим социално изключване да няма. Изключително лицемерно е определени групи хора да бъдат наричани хора в неравностойно положение и в същото време да се говори, че ние се борим да интегрираме хората в неравностойно положение. Наричайки ги така, ние продължаваме да ги поставяме в неравностойно положение. Това не трябва да се случва. Общо взето, декларацията, която сме представили като учредителна декларация, се подкрепя от много хора, които искат под една или друга форма да участват в управлението на страната. Ние не твърдим, че не искаме да участваме в управлението на страната. Напротив, искаме. Затова ще проведем разговори с различни политически партии. Както казах, някои от нас са членове на определени политически партии. Ще използваме това, за да може, тъй като извънредността на ситуацията не ни позволи да създадем политическа партия, ние да открием тази партия или тези партии, които да формират политическа коалиция, които да застанат зад нашите позиции. Не да ни допуснат в листите като някакви пришелци, граждани с определен процент и определена квота, а да приемат нашите кандидати, а техните кандидати да приемат пък нашите позиции. Това ще бъде нашата симбиоза, нашата връзка. И ако постигнем такова политическо споразумение, ние по този начин ще участваме в изборите. Нашите кандидати, нашите експерти, нашите позиции, нашето име, което сме готови да дадем като име на политическа коалиция, срещу това партиите, които участват в нея, да приемат напълно нашите позиции, да ни дадат още свои експерти и свои членове, които обаче в парламента и в управлението да прокарват това, зад което стоим ние тук. Благодаря ви. Готови сме след като чуете и останалите наши колеги, които ще продължат презентацията, разбира се, да отговаряме на всякакви ваши въпроси. Благодарим на Хари Хараламбов за така структурираното изложение на генезиса около идеите, които сме се обединили ние, Българската пролет. Сега давам думата на Димитър Митев да продължи изложението. Благодаря ти. Казвам се Димитър Митев и съм един млад човек, който съжалява, че много негови връстници са студенти и колеги и приятели решават да напуснат България. България, за която са се водили десетки войни, дадени са хиляди и милиони жертви за нейното освобождение, за това да има като държава. И днес, вместо младите квалифицирани хора да останат тук в страната, да реализират своето образование, да живеят и да работят, те решават да емигрират, да работят в сферата на услугите, неквалифицирани и да се дистанцират от държавата.
За нас всичко започва от съществуването на монополи, тези, които са енергийните, откъдето тръгнаха протестите, но не само тях. Над тях стоят властовите монополи, монополите на партиите с парите, монополите на групите, които контролират огромен финансов ресурс и които изпадат в зависимости от корпоративни интереси, от интереси на икономически групи, но не действат в интерес на населението. Именно за това ние сме готови с подкрепата на много наши приятели, трайно емигрирали в чужбина, да застанем и да кажем, ние сме новите лица, ние ценим образованието и компетенциите в политиката, ние нямаме техните пари, ние нямаме техните държавни субсидии, но ние нямаме техните зависимости. Нашата независимост е нашето най-ценно качество. Ние сме част от протестиращите, ние не сме лидери, ние сме координатори. Ние сме силует, една проекция на българския гражданин, който иска да остане и да работи в България. Българския гражданин, който му се случва често да зарежда по 5 лева гориво на бензиностанциите. Българския гражданин, който иска да остане в тази държава на всяка цена и да се чувства пълноценен. Как виждаме самия процес? Както каза Хари, време за регистрация технологично на партия няма. Партиите са представители на населението и легитимират представители на населението в държавната власт. Ние отричаме всички партии, които доведоха 20 години България да е последна по доходи и по стандарт в целия Европейски съюз и да е нивото на държави от третия свят. Ние вече водихме разговори с 3-4 политически партии, които не са участвали в управлението и съответно в цялата разруха на българския преход, които изразиха съгласие да дадат пълни права на хора от протестите, които подкрепят нашата програма и декларация, да участват в техните листи. Ние сме млади, както казах, имаме дипломи за висше образование, които не са фалшиви. Зад нас стои академичен екип от университети от няколко областни града в страната, който съвместно с нас сме изготвили двата документа, които стоят пред вас. Съвсем накратко да щрихирам. В 30 точки сме извели най-основни принципи и искания, които партията, която ще ни даде своята регистрация, трябва да приеме. Неучастието в изборите на протестиращите хора ще доведе до две неща. Или много скорошни последващи избори, или просто в тази държава няма да остане никой. Преди всичко ние настояваме да се разкрие истината за сделките с държавни предприятия и приватизации от последните 20 години. БТК, парите дадени за АЕЦ Белене, задължеността на БДЖ, на Топлофикация, защото който контролира миналото, той контролира и настоящето. Имаме ли прозрачно минало, самите ние ще видим кой кого е в българската политика. Преди всичко, за нас е по-добре в Народното събрание да има 160 народни представителя, което ще персонифицира и ще направи отговорността по-персонална. Ние не искаме да има анонимни лица в Народното събрание. Ние настояваме, както каза Хари, в секционните избирателни комисии да има граждански контрол и гражданско наблюдение. Ние не искаме да се фалшифицират и подменят изборните резултати, както това ставаше вече 20 години. Ние считаме, че икономиката, доходите и бедността са основните проблеми на страната. Експертите, които стоят зад нас, нашето образование ни дава смелост да кажем, че ние можем да предложим бързи мерки за повишаване доходите на хората и да спрем това, което се случва в момента, хора да се палят, да се самозапалват, да се самоубиват поради мизерия, поради отчаяние и поради глад. Още веднъж подчертавам, експертност, знание и компетентност. Те стоят зад нас, но ние искаме да бъдем носителите, защото са необходими нови лица,
лица, които са децата на прехода, лица, които не са участвали в правителствата на прехода, лица, които могат и знаят, че са независими от пари, от олигарси и от други държави. Благодаря. Благодарим на Димитър Митев. Нека Александър Пеновски да продължим. Здравейте на всички. В контекста на това, което господин Митев каза, аз искам да изразя и следното нещо, че през последните години на управление, без значение дали е била парламентарна група ГЕРБ, тройна коалиция и всички други предходни партии, основната цел, тяхна цел е била потъпването и погазването на младия човек, оттам спирането на малкия бизнес, който се развива в нашата държава. И всяко действие, което е последвало, това е било смазването изцяло и само на това управление, което е през последните 23 години. За съжаление, към този момент в нашата държава монополът е изразен, както и господин Митев подчерта, не само в държавните предприятия и фирми. Монополът е изразен и в кавички казан частния бизнес, давайки правото на големи компании да налагат успоредно цени, които са неконкурентни, и недопускането на малкия бизнес да бъде просперитет в държавата ни. За съжаление, България се е превърнала като едно стоково тържище или така наречено един женски пазар. Икономиката при нас няма. Говорейки за криза, аз твърда, че в България криза няма. Не може да има криза в държава, в която няма икономика. Не може да лежиме на плещите на АЕЦ, на плещите на един нефтохим, Лукойл, на които ние да парадираме, че имаме държава. Нашата държава е прекрасна и хубава. Имаме едно българско земеделие, имаме един туризъм, в който туризъм пак са се внедрили монополите. В земеделието пак са определени наши хора, които управляват и генерират целият този ресурс. И нито един от нас, като бизнесмени и като хора, борещи се да промениме това нещо, ние не сме допуснати. Но надежда има. Надеждата се изразява в младите хора, в хората, които имат желанието да променят. И нека тази надежда не бъде потъпквана, идвайки от протеста пред президентството. Ме спря един господин, писател, много разочарован от това, което се случва в момента и през годините, които е минал през периода. Хареса ми нещо, което той е написал. Ще го помоля само 2-3 цитата да прочете от това нещо. Господин Васил Златарев. Заповядайте. Благодаря за доверието. Чува ли се? Да. Да. Най-напред искам да изразя възхищението си. Не очаквах. Просто не очаквах такава пролет, българска пролет. А и това, което слушах от изказващите си, беше на изключително ниво. За първи път някой говореше нещо и имаше смисъл в това, което говори. Защото ако слушахте нашите министри преди това и други, пък и водещи телевизионни, по един час могат да ви говорят, без изобщо да разберете какво ви казват. Аз се радвам, че имам тази възможност да участвам, макар че съм участвал в различни
такива протести. Но тая ваша българска пролет, това учредяване, тая декларация, която е пред мене, от нея бих искал да прочита първите 3-4 реда. И след това ще ви прочита малко от една Подсянката на олигархията, една поема, която съм написал специално за тия неща, която искам преди да дам на телевизията и литературните ни вестници, да прозвучи малко от нея. Но това, което искам да кажа от вашата декларация, ние сме български граждани, които не приемат сегашния политически елит с неговите безкрайни скандали, колко точно, корупционни практики, полуизречени истини. Ние сме за промяна на политическия модел, при който едни и същи партии и олигарси контролират политиката, бизнеса и медиите. Браво! Нататък вече си го чета вкъщи. А и вие всички имате такова нещо. Тая поема, от която ще ви прочета началото и края, има се озаглавена Подсянката на олигархията на темата вашата. Оле, затвори очички. Този блясък е опасен. Фарсен. Олигарсите търгуват със страха на масите, а само нищожен процент от нас не струпат и пукнат цент. Олигарси, алчна и лепкава, хлъзгава раса, коктейл от политици и мутри за всичко. Прескачам всичко и финала. Гарван грачи, куче влачи. Обаче те са хайлайфа в комфортните молове, с ненаситен апетит към околните. Мутанти съвременни, в силикон и власт облечени. Мечка у съседите играе. Ние още си играем на жмичка. И все ни се пада да жвим, а де ни ограбих. Няма наглост друга да такава. И зомбира и хора, които крещат по площадите. Самозапалват се. Няма наблизо такава държава. Време е да пуснем малко дим и отново да се преброим. Ишмиш, тишмиш, оле, отвори очички. Благодарим на господин Златарев. Господин Златарев. Господин Пановски има ли още нещо да каже? Не. Добре, благодарим за този лирически оттенък. Сега давам думата на нашето нежно, но силно крило на българската пролет, Лора Любенова. Заповядай, Лора. Здравейте на всички. Казвам се Лора Любенова и съм политолог по образование. Аз непълно подкрепям Митко, какво каза до този момент и всички останали, и Хари, и Сашо. Време е за промяна, но време е за промяна, която идва чрез знанието, която е инициирана от знанието, от хора, които са гледали до този момент, мълчали са, били са граждански активни чрез различни структури. Аз лично бях много активен студент, организирах студентски клубове, след това организирах младежки движения, писахме писма, винаги сме се опитвали да участваме в гражданското общество, в управлението на държавата. И се оказа, че това е една велика илюзия. Илюзия, че гражданите могат да имат своето мнение, илюзия, че гражданите могат да бъдат двигател, илюзия, че гражданите са овластени. Аз мисля, че последните 2 седмици по протестите хората казаха некоординирано, пръснато, но казаха много истини. Казаха много истини и разрушиха много заблуди, в които ние живеем. Аз вярвах, че като млад човек, като студент, ние може да постигнем всичко. Оказа се, че не е съвсем така. Оказа се, че образованието ни след това не е ценено на пазарът на труда. Аз вярвах, че може би изходът е навън. След това учих навън. Оказа се, че може да имаш високо платена работа навън, но се оказа, че това не е твоята родина и че ти винаги оставаш чужденец. Високо платен, уважаван, но все пак чужденец. Аз вярвам, че ние имаме хубава държава. Аз вярвам, че ние може да управляваме добре, ако линията, върху която ние управляваме своята държава, е знанието и устрема към успех. Устрема към успех на всички и общото благо. Проблемът, пред който сме изправени в нашата държава, е структурен. Аз не съм очудена от протестите. Не знам защо управляващите се очудиха,
Не знам защо медиите се очудиха, при положение, че ние имахме младежка безработица над 30% официална. Страх ме да се помисля колко е неофициалната. Не съм очудена, понеже не чухме и призивите на синдикатите по-рано. Проблемът е структурен и ние като граждани сме изправени този път пред най-голямото предизвикателство. Да разберем нашето гражданско общество как е конструирано, да разберем нашата политическа система как е конструирана. Да намерим политически партии, които искат да чуят своите граждани и които искат да отстояват изконната функция на партиите, да представляват интереса на хората. Ние тук днес учредяваме политическо движение Българска пролет, но сме с ясното съзнание, че изградената ни политическа система към настоящия момент ни позволява ние да се регистрираме като Българска политическа пролет за изборите. Затова отваряме апел към всички партии, които отговарят на изискванията и са с чисто лице към своите граждани, да поемат своята изконна същност и мисия, да представляват българския народ и гражданите. Благодаря ви. И ние благодарим на Лора Любенова. Аз благодаря на всички за вниманието. Чухте нашите идеи в обобщен, структуриран вид, както и нашите мотиви. Сега моля за въпроси. Да, BTV, заповядайте. Прощайте, технически проблем. Казахте, че сте провели разговори с 3-4 партии за сътрудничество. Бихте ли уточнили за кои партии става дума и под каква точно форма ще влезнете в техните листи или? Ако мога аз да отговоря на този въпрос. Партиите са партии, които не са участвали в парламентарни мнозинства от последните 20 години. По същество, те са земеделски, социал-демократически и зелени. Но принципно, ако те подкрепят нашите 30 точки, които са централно насочени за възстановяване на икономиката, повишаване на доходите и борба с бедността, ние не виждаме никакъв проблем да участваме от името на която и да е партия, независимо какво е нейното име, стигат те да ни дадат пълен карт-бланш, без да ни поставят никакви условия. Преди малко на президентството се видяхме с представители на другото сдружение, което вчера бе основано, Освобождение, които напълно ни подкрепят. Ние всъщност не сме две отделни неща, ние сме едно и също, защото ние сме жертвите на бедността и на мизерията и на тия 20 години преход. Тяхното виждане е същото. Търсиме партии, които са готови да предоставят техните регистрации, да бъдат наш носител и в листите си да вкарат наши представители, които са образовани, млади, независими от нищо, вероятно и неизвестни, но това не е най-важното. Мерси. Други въпроси, ако има? Заповядайте. Диана Зайкова от NewsBG. Може ли да ни кажете точно колко са членовете ви и колко от тях участват в партии, защото казахте, че имате членове, които участват в партии, и в кои партии точно взимат участие? Господин Пеновски да отговори. В момента членовете са ни вече над 1500 човека и продължават да нарастват. Относно въпроса за хората, които са от други партии, значи мога да ви кажа, че това движение е отворено за абсолютно всички. Не конкретизираме дали са сини, червени, зелени, оранжеви, хора, мислещи в нашата посока. Движението изразява чисто центристко движение. Не ограничаваме хора, които са с нашата идеология свързани. Благодаря ви. Хари Хараламбов също иска да каже нещо по въпроса. Заповядай, Хари. Благодаря, Вики. Искам да отбележа, че ние все още не сме изяснили формата, под която ще се регистрираме, като движение дори. Те първо се структурираме. Решихме да ви се представим още в началото на движението. Идеите ни са
в тая учредителна декларация и в тия 30 тезиса основно, и всички хора, които ни подкрепят, са добре дошли, както казахме. Затова ние не провеждаме анкета за партийна принадлежност. Аз мога да кажа за себе си, че имам такава. Аз членувам в юридически неправителствени организации, ръководя Национално движение на студенти и младежи с увреждания и членувам в партия Българска социал-демокрация. Както казах, аз не се срамувам от това. Казвам ви го, защото за разлика от други политици, ние не трябва да блафираме и да говорим с клишета и нищо не значащи безлични фрази, а да сме честни. Но ние няма да отхвърлим никого, който каже, че приема всички наши идеи, а членува в друга, дясна, лява, националистическа, радикална или каквато и да е партия, стига да действа в унисон с нашите идеи. Тъй като ние, както казахме, нямаме идея да употребим някоя партия, защото ще я поставим в зависимост по този начин и ще направим безлична. Никой не обича да бъде употребяван. Ние не обявяваме партиите, с които водим разговори, по една единствена причина. Никой още не е подал документи за регистрация в Централната избирателна комисия, тъй като дори срока не е почнал да тече, почва да тече от вторник. И ние не обичаме да говорим на ангро. Ще видим кои партии ще успеят да се регистрират. В процеса на разговорите ще видим кои партии да подкрепим с подписите си, защото гражданите е много важно да знаят, че ако не искат или искат да допуснат някоя партия да участва в изборите, те трябва или да се подпишат, или да не се подпишат в подписката за нейната регистрация. Това е първата бариера, зад която ние заставаме. Защото, например, ако и ГЕРБ или БСП не съберат 7000 подписа, това може да ви звучи абсурдно, но принципно е възможно, ние ще ги изхвърлим още на старта. Така че това е наше гражданско право и ние мислим и по този въпрос. Кои партии да подкрепим с подписите си? БГ Зорката ще благодаря, понеже ми взеха веднъж. Може ли да ви помоля за този експертен екип също да обясните? Казахте, че не искате да го афиширате, но казвате, че сте против олигархията, пък в същото време там има хора от бизнеса. И освен това да ви помоля, да, така казахте, смисъл, просто да знаем какви са хората в този експертен екип. И освен това да ви помоля, понеже аз много набързо прочетох декларацията и това, което ни раздадахте, но там има какво искате. Аз до сега не съм чула политическа партия или каквато и да организация, която да е за бедността или нещо подобно. Да ни кажете, имате ли идеи как да го постигнете, освен че сте млади и независими. Да, благодаря ви. Преди да пристъпим към отговарянето на този въпрос, аз искам само да кажа, че вие тук се съсредоточихте върху партийната окраска на някой от нашите членове, но аз съм по същество човек не е ангажиран и в момента също не е ангажиран, както и не съм била ангажирана с никакви политически формации. Продължавам да бъда такава. Благодаря ви. Сега някой от колегите да отговори. Димитър Митев. Относно експертния екип, както казах, ние сме наскоро и не чак толкова наскоро завършили студенти. Коя е основната ценност на една държава? Това са именно нейните кадри, нейните мозъци и нейните умове. Те къде са съсредоточени? Именно в висшите учебни заведения, в Академията на науките. Ние водиме разговори с професори от 3 университета в София, в Благоевград, във Варна и в Пловдив. Тези хора са разработили цялостна икономическа програма, която ние подкрепяме. Разликата между нас и тях е, че те са хора на науката, ние сме хора и на знанието, но и на протеста. Ние имаме смелостта да застанеме и да кажем, че знанието и академичността трябва да преобладават в политиката. Защото старите партии, партиите, които са зависими от финанси, корпоративни, олигарси и така нататък, те не могат да лансират свободно идеи поради техните зависимости. Вероятно на 30 март, след една седмица, след като изясниме кои партии се регистрират в Централна избирателна комисия,
ние ще кажем кои партии, кои от тях са се съгласили с нашите условия, с нашата програма и документи. Там ще бъде показан и нашия експертен екип. Ние не искаме да се спекулира сега с имена на конкретни хора, но това са хора, които са признати от науката и в България, и в чужбина. Не казахте... Тук има проблем с този микрофон явно. Телевизия TV+, Десислава Томева, не казахте кои са мерките за справяне с бедността, ви попита колежката. Най-базовото нещо, което мога да кажа, преди всичко, промяна на подоходното облагане, защото ние смятаме, че една данъчна ставка за хора, които взимат 400 лева заплата и които взимат 4000 лева заплата, не е справедлива. Ние смятаме, че един от нашите плакати днес на протеста беше, че трябва да има необлагаем минимум, защото дори 50 лева на 500 лева заплата, те ще отидат за движение в икономиката, за потребление, а хората с високи доходи, които пестят тези данъци, ги разходват за луксозно потребление, но не и в България. Отделно, както казах, на 30 март ще предложим детална програма, която вече е почти завършена и почти готова, как до една година да получим един задоволителен икономически растеж, как да бъде въведено такъв тип заплащане на труда, което да не е остатъчна функция от приходите на едно дружество, а да бъде център, т.е. заплащането, било то почасово, било то по друг начин формулирано. Така че имаме ги тези неща изписани, но ще ги обявим на 30 март. Хари Хараламбов ще допълни. Както сме записали в нашите позиции, в момента работодателите плащат когато могат и когато преценят. Това при някоя от недобронамереност, от желание за нещо като експлоатация, но при други действително е от това, че нямат възможност. Ние предвиждаме баланс, не толкова държавна административна репресия, глоби, санкции, актове, инспекции по труда, макар че и това е нужно да се проявява към недобронамерените, а просто да се приемат мерки, една от които пък е и данъчното облагане на фирмите, както и от друга страна държавата да се разплаща редовно с фирмите, на които е възложила едни или други поръчки, за да могат пък от своя страна работодателите да плащат на своите работници. Всъщност икономиката трябва да тръгне в позитивен цикъл на развитие, за да може работодателите да имат сигурност, да бизнеса, особено малкия и средния бизнес, микропредприятията, малките предприятия и средните предприятия да бъдат развити, оттам пък хората да бъдат сигурни, че ще получат всеки месец възнаграждението си и да имат законови гаранции за това. Предвиждаме да се заделят фондове и да се увеличи, да се създаде възможност да се увеличат доходите на майките за раждане и отглеждане на дете, на социално слабите и на хората с увреждания, но не само, специално за социално слабите и за хората с увреждания, не само чрез чисто финансово подпомагане в финансово изражение, а чрез създаване на възможности и промяна в съзнанието пък на работодателите, че хората с увреждания, ромите и други такива социално изключени, обезкуражените лица, тъй наречени, които са дълготрайно безработни, също имат трудови навици и желание да работят, но нямат къде. Тоест, те да имат възможност по свой начин да намерят по какъв начин да изкарват своето препитание и постепенно да не разчитат толкова много на социалните фондове. А социалните фондове пък да реагират винаги, когато човек изпадне в криза, за да няма такива обезкуражени хора, които се депресират и стресират, когато не могат да си платят една сметка. Защото има хора добросъвестни, които като не могат да платят една сметка, това ги
води до много проблеми, включително и, както виждате, до самозапалване, защото има хора, които искат да са коректни към тези, на които да лъжат, но нямат възможност да бъдат такива. Нямат пари, просто казано. Благодаря. Благодарим. Още въпроси, колеги, имате ли? Да, заповядайте. Само ще ви помоля да се придвижите до микрофона. Приветствам това, което правите. Абсолютно за съм. Да, младите трябва да го направят. Вие чувствате ли се готови да управлявате държавата? Благодаря. Благодарим. Лора. Благодаря ви за въпроса. Че съм завършил политология в Софийския университет тук, но не само тук. В Копенхагенския университет и в Виенския университет също. Знанието е един калейдоскоп. Той се върти и се прочупва от различни спектри. От моите преподаватели тук, в България, в Софийския университет, голяма част от тях са завършили в Съветския съюз, в Русия от днешно време, в Москва, в Ленинград. Друга голяма част обаче от тях са завършили в Лондон, в Кембридж, Харвард. Знанието, което съм получила и знанието, което ми дава самочувствие днес да застана пред вас, както казах, е един пъзел, който е реден дълги години. Моите преподаватели в Копенхагенския университет имат справка, че нямат досие в държавната сигурност там и към режима, който е бил до този момент. Точно в момента, в който учих, там излезе такава справка. В Виенския университет по същия начин преподавателите не бяха ангажирани политически. Към българската среда аз не знам нито един мой преподавател към настоящия момент да е член на политическа партия. Това са хора, които академичната им титла стои пред името им и тя е призната пред различни международни форуми. Академични форуми отново, да подчертая. Аз мисля, че знанието първо трябва да ни води, тъй като много дълги години пренебрегнахме знанието, пренебрегнахме науката, докато другите държави инвестираха в наука, инвестираха в библиотеки, инвестираха в софтуер. Ние днес сме представени към една ситуация, където учителите, академиците са най-ниско платените. Студентите, стипендията за студентите не покрива разходите им, дори да си платят наемат в студентско общежитие. Как се живее така? Говорихте за доходна политика и за бедност. В момента, в който нямаме почасово заплащане за студенти и са принудени студентите да изберат дали да присъстват на учебните си занятия или да отидат на 8-часов работен ден някъде, няма как да се получат нещата. Има един житейски цикъл. И моите родители са живели по времето на социализма. Но означава, че са партийни функционери. Хари също иска да каже нещо. Аз не искам да диалогизирам, да влизам в полемика с вас. Аз проследих вашата пресконференция преди около 2 седмици на движение Реформа, ако не бъркам. С вас смятам, че също имаме допирни точки, но не точно по този пункт, за който питате. Знаете ли, аз си направих няколко извода от моето образование. Аз съм завършил право и политологията ми е в процес на завършване. И да ви кажа какво откривам и какво предпочитам. В правото специално има много професори и юристи, които са се развивали в комунистически режим. Поради проста причина, че той е
сме били в него в отминалите 45 години, плюс да кажем тия 15-20, които се претендират, че са демокрация. Цялата работа обаче е, че колкото и да не ни се иска да го признаем, по-добрите закони и по-добрите научни постижения в правната сфера са създадени от професори през комунистическия режим. Друго нещо, което аз смятам за честна позиция. Както и Лора каза, много от нашите професори са ни казали, че са завършили в Русия или в Съветския съюз. Ние не приемаме техните знания като чиста монета. Ние сме достатъчно интелигентни, за да вземем от тях това, което те са научили, но и да четем литература, вече имаме достъп, свобода, интернет, знаем езици, да четем друга литература и да формираме собственото си мнение. В интерес на истината, аз предпочитам да ми преподават професори, които не се срамуват от своето минало. Казват, че са имали леви идеи, че са учили в Съветския съюз, че сега се променят. Не предпочитам да ми преподават десни професори, за които е пределно ясно, че са били в комунистическия режим, защото не са се родили сега. Ама те, за да се развият, са принадлежали към него много повече. Даже за да отидат да учат, примерно в Западна Европа, това означава, че са били прекалено големи връзкари или прекалено големи комунисти. Защото мен не ме пратиха, например. Така че малко на тия преродили се десни, аз по-малко им вярвам, отколкото на левите, които ми казват, че са еволюирали към центъра или от социализъм към социал-демокрация или нещо подобно. И трето, понеже питахте дали ние се чувстваме готови да управляваме държавата, ние не сме толкова готови, колкото премиера Пожарникар, който много бързо си повярва. Обаче се чувстваме готови в определени сфери. Аз като гражданин съм участвал в процеса по законодателство за хората с увреждания и в социалното законодателство. Участвал съм и в сферата на правосъдието и вътрешния ред. Там се чувствам готов. Други се чувстват готови другаде. Така че с експертната помощ на професорите от комунистическия режим, които не се срамуват от своето минало, защото това е много важно. Няма начин да си бил комунист и на другия ден да се събудиш десен, а такива професори има. Така че ние предпочитаме тия, които не се срамуват от своето минало, говорят какво е настоящето им и дават идеи за по-добро бъдеще. Ако мога сега и аз да допълня относно експертността и имената, на които ще разчитаме, единствената причина, поради която не ги обявяваме тук и сега, е просто защото все още водим преговори. Искаме наистина да разчитаме на хора, които знаят какво правят, които са добри, доказали се в своята област. И това кореспондира и с другия ви въпрос, дали ние сме готови. Готови сме от гледна точка на това, че може да дадем всичко от себе си, с всички сили, не обременени идеологически, ние горим, общо взето. Запалихме се. Така че в този смисъл и жертвите не са били напразни. И се надяваме на това. Така ние ще дадем, ние ще бъдем мотора на това, което се случва, като няма да отричаме миналото. Ще се учим от него, ще се учим и от хората, които са допускали грешки в миналото. Ще се учим от техния опит. И ще извлечем поуките, които са необходими на нашата страна, за да я градим подобаващо. Християния Червенкова, телевизия България ОНР. Искам да ви питам конкретно. В вашата предизборна програма е записано икономически растеж от 3-4% още от следващата година. Не е ли твърде амбициозна тази цел? Как ще я постигнете и защо ще чакате до 30 март, за да ни информирате за тези ваши амбиции? Благодарим. Димитър Митев ще отговори. По първия въпрос, хората, които стоят, с които говорим, които обсъждаме, ние не считаме, че е необходимо 20, 30 или 50 години в България доходите да стигнат доходите в Западна Европа. Ние считаме, че икономиката трябва да бъде раздвижена, вероятно и възможно, чрез взимане
на някакъв заем, инвестиционен, от чужди банки, капитален, който обаче няма да отиде за популистко вдигане на пенсии и заплати за 2 месеца и след това се чудим откъде дойдат парите, защото предното правителство разчиташе на това, че ние имаме нисък външен дълг, но хората в държавата гладуват. Така че за нас икономиката трябва да се раздвижи, трябва да се стимулира. Как ще стане това в детайли? Както казах, ще ви информираме. Защо 30 март? Бидейки обстановката в страната извънредна и по принцип ненормална от страна на отразяване мнения, защото знаете, че в България политиката, дискусиите не се водят на база знания, а се водят на база кирливи ризи, подслушвания и така нататък. Част от нашите симпатизанти, мога да кажа директно от град Варна, с които поддържаме комуникация, са им предложени пари, опитват се това, което правим ние днес, това, което вчера стана с освобождение, тези неща да бъдат разбити, да бъдат купени. Ако беше нормална обстановка, щяхме да кажем веднага всичко. Но предвид ситуацията знаете как стоят нещата и с информираност, и с достъп, преценили сме, че е по-добре за нас тази информация да бъде анонсирана тогава, когато се видят кои партии ще се регистрират в ЦИК, тогава, когато ние достигнем евентуално до консенсус, коя ще е партията носител на гражданските листи. Благодаря. А може ли да кажете кой им е предлагал пари на тия хора във Варна? Не мога да цитирам конкретни имена, защото никой няма да дойде... Така, като се казва нещо, обикновено се допълва. Вие сами се сещате, че никой няма да дойде да каже: аз съм от еди коя си партия, ето ти пари, за да не участваш в това гражданско сдружение, а за да бъдеш в нашата листа един вид като реклама и да има кастинг за народни представители, както го правят някои хора, които пускат клипове по интернет платени. Казваме, че такова нещо се случва. Във Варна са предлагани пари на хора, които са от протестите. Ние не сме някаква, сами разбирате, организация, която е самоцелна, които да участват в листите, да се откажат от това нещо и да спрат протестите. Защото тези протести, дори и днес, където бяхме 500-600 човека пред президентство и на Народния театър, те плашат партиите на прехода. Те ги плашат. Благодаря. Заповядайте. Още един въпрос имам. Как бихте отговорили на тази част от протестиращите, доста бяха днес, които ги записахме, които са против политизирането на протеста и точно това вашето е политическо движение, те не искат такива неща и смятат един вид, че вие сте предатели. А протестиращите според вас не говорят ли за политика? Те за какво говорят? Питам на тях как ще отговорите. Точно това, с този въпрос. Те за политика ли говорят или за нещо друго? За съжаление, живота ни в момента е такъв, че всичко е политика. И политика не е мръсна дума, не е лоша дума. Вие знаете какво значи политика. От гръцки, от старогръцки. Да допълня, Хари, извинявай, имайте предвид, че ние отричаме партиите на прехода, но от политическите партии в демократичните държавни системи не е измислено нищо по-добро. Затова на участие в избори, ако искаме всички тези неща, които ги заявяваме пред вас, да станат по някакъв начин да се реализират, те няма да станат само със стоене по площадите, а и с участие в изборния процес. Аз ще ви отговоря по-директно. Според мен част от изказването на протестиращите са доста, при цялото ми уважение, са доста такива нищо не значещи, или поне аз не ги разбирам, може пък да съм много глупав. Какво означава ние протестираме, ама не говорим за политика? Ние искаме да управляваме, ама няма да ходим на избори. Ние искаме партии. За съжаление, както каза Митко, за съжаление или за щастие, демокрацията така е устроена. Ние не можем да сменим демокрацията в света. Това е така доста амбициозно начинание, което няма да се случи. Партиите са установени като обединенията на граждани, които участват в избори. И това, което някои от протестиращите като крайно радикални елементи искат, всъщност не ви ли намирисва на влизане във властта през задния вход?
присвояват си името, а ние казахме в началото. Те казват, ние сме гражданите, ние сме народа, като едно време, преди 45 години, нали, в името на народа, преди 60 вече, в името на народа убиваха, нали, помните? Ние няма да убиваме. И ние не сме целият народ. Кое? Да. Ако мога и аз само да допълня, да си говорим за добро политическо устройство и за добър живот без политически партии е наивно и утопично. Ние сме хора, които достатъчно сме се образовали, като си има предвид нашата възраст, достатъчно сме чели. Няма как да стане без политически партии, без политическо участие. Един бърз въпрос. Само Виктория да Кръстева преди това. Да, въпросът е представителността на политическите партии. Кого представляват? И ако някой, както е тук апела, иска да чуе нашия глас, нека да бъде наш представител. И нека изучи нас да бъдем представители на мисията и на гласът, който издигнаха младите хора на улицата. Благодаря. Благодаря. Съвсем накратко, ако може. Да. Разбрахме ви, благодаря. Хари ще отговори накратко. За този проект, който внесохте чрез Кирил Гумнеров ли говорите? Да. Значи, ние не сме го обсъждали колективно, но лично аз го четох и не го приемам. Значи, той е такъв проект, който точно е една подмяна. Той, всъщност, в повечето му текстове, при цялото ми уважение, просто заменя думата политически партии с граждански инициативни комитети. И те обаче, реално погледнато, стават същото. Само дето сте предвидили след изборите 15 дена да се саморазпускат. И тогава тия депутати какви остават? Висящи фантоми ли? Аз лично не го приемам. Ние имаме по-прецизни идеи за промяна в изборното законодателство. Претендираме, че имаме. Имаме идеи за субсидиите на политическите партии, за промяна в системата на субсидиране, но не сме изцяло и категорично против субсидиите, както имаме идеи за преодоляване на неравноправието между кандидатите на политически партии и между независимите кандидати за народни представители, за известни промени в избирателната система. Благодаря ти, Хари. Благодаря и за вниманието. Може ли един въпрос? Много напреднахме. Ще участвате ли в митинга на 21-12 часа до Министерския съвет? Натиск 7.7 ни поставяме на премиера ГЕРБ 2. Само така може да спечелим победа. Народно движение България организира. Накратко Митко да каже. Да, разбира се, ще участваме. Това е Йово Делов. Сигурно, да. Да. Познаваме ви. Не му отговаряйте. Ще участваме, разбира се, на протестите. Както казах, ние не сме лидери или някакви водачи тук. Ние сме проекция. Ние сме едни координатори, които искаме гражданите влезат във властта, да има граждански контрол. Благодаря. Колеги, благодаря ви за вниманието. Благодаря.